Сега ще му дадем втората. Имаме ден на отворени врати на 24 септември. Може да видим каква е програмата. Благодаря ви много. Добър ден, където виждате. Ето, че сме пред прага на новите предизвикателства в живота. От нас се изисква да бъдем по-креативни, по-способни, по-инициативни. Времето на чакащите някой друг да направи нещо вместо тях вече отмина. Как можем да постигнем финансово благополучие и успех? С знания, затвърждавани постоянно. С изучаване на чужд език и по-специално английски език, който е най-говоримият език в света. О, не, това отнема много време. Не на всеки се отдава. Това е дарба. Ходя на работа, не мога да уча вкъщи, трудно е да съчетавам всички неща. В училище ни затрупват с уроци и домашни. Да, трудно е, почти невъзможно е по традиционната методика, където четенето, писането, домашните и граматическите упражнения са неразделна част от обучението. Хубавото е, че има и друг начин, много малко познат в България, но който набира скорост със своята висока ефективност и бързи резултати. Това е директният метод, включващ в себе си предимно кален метод. Система, основана на бързи въпроси и отговори, при които първо се говори, а чак по-късно се чете и пише. По този начин се заучават граматични структури, без да се превеждат, така както говорим на собствения си език. Have you got any coins in your pocket? No, I don't. Have you got? No, I haven't got any coins in my pocket. Харесва ми, защото е много забавно в час и много бързо минава времето. Много е интересно, тъй като ние тук само говорим на английски език и е много по-отпускащо и ми е по-лесно, като говоря навънка. Дори нас сега ми се случи, преди да дойда, един хора ме питаха как да стигна до центъра. И се оправих да изписал, тъй като аз съм свикнала да говоря. Have you ever been hurt while playing sport? Yes. I have been hurt while playing sport. Тази методика се основава на начина, по който човек учи родния си език или първо се говори, чак после се чете и пише. Обаче искам немски да си карам сега. Wie lange hast du gearbeitet? Von 8 bis 8? Ich arbeite von 9 bis 5. Im Prinzip. Aber gestern, wie lange hast du gestern gearbeitet? Und heute auch? Потърсих информация в интернет. Някой казва, че методът е остарял, безинтересен и текстовете са тежки. Но сега вече не е така. Да, така беше доскоро, докато издателство Калън не обнови тотално системата само преди месеци с един напълно нов набор от думи и изрази, които са абсолютно актуални и свързани с живия език. Многобройните идиоматични изрази и фразеологични глаголи, заедно с практически вмъкнатата граматика, придават неповторим колорит на системата и я правят изключително ефективна в изучаването на чуждият език. Какви са предимствата? Системата Калън фокусира върху незабавното говорене, т.е. начинът, по който всеки човек е учил своят роден език. Най-напред говоримо ниво и чак по-късно да наблегне върху писането и четенето. Right, Anita, can you tell us a joke? I can't tell you a joke. Right, okay, listen again. What does the idiom see eye to eye mean? The idiom see eye to eye means to agree with somebody. Right. Посещавам Калън метод от 2 месеца и съм изключително доволна, защото за разлика от другите курсове, тук се акцентира върху говоренето и разбирането. Избрах не случайно Браво център. За него бях прочела преди това много хубави отзиви в интернет. За хора, които са почнали така
в началото да изучават езика и са постигнали много добри резултати, които се забелязват от хората около тях. Мога да кажа, че за тези 2 месеца аз говоря много повече, отколкото на старите курсове, където съм посещавала цяла година. За краткото време, откакто съм тук, смея да твърда, че така резултатите са много добри. Да, човек забравя за грешките и продължава да повтаря и запомня верния вариант. And what am I doing? You are dropping your pen on the floor. Well done. Okay. Единственото, което се пише в час, са диктовките, тъй като всички правила и думи са предварително написани и преведени. Това остава повече време за практика и усвояване на езика в час. Няма домашни работи в курсовете за възрастни, с изключение на писмените работи по определени теми. Но точно тези писмени работи създават най-голяма радост на курсистите, тъй като чрез тях те на практика осъзнават колко много са научили за краткото време на курса. Ние сме чуждоезиков център Брегово, курсове за деца и възрастни по чужд език. За възраст няма да съм 60 годишна. Това е да чете или си чета така? Това е пасивното владение, когато се чете и се разбира. Горе-долу, да. Но искам като отида, вече съвсем да не съм абориген. От 3 годишни нагоре. Най-малките по 60 годишни. За децата и учениците се дават мотивиращи задачи за домашна работа, стимулиращи креативността и желанието за работа в час най-вече. Най-важното предимство в директния метод е използването на готови структури, които се надграждат с нови и нови думи. Затова не е необходимо да се превежда от български на английски. Чувството за страх и неувереност изчезва. Наскоро излезе и най-новия продукт на Калън – учебник по общ бизнес английски, което е едно прекрасно средство за хората в бизнеса и предприемачеството. В методът Калън има разлика и успехът на всички курсисти е доказателство за това. ¿Por qué esperar? Why wait? Почему ждать? Какво чакате? Говорете без страх! В Браво Център знаем как!